Здравейте, приятели, казвам се Антони Найденов, а приключвам на някакъв ученик, студент. Собственик съм на медия. В момента е 6 и 10 минути българско време в София. Столицата на Република България, международна столица, конкурентна по образование, държание, поведение, отношение, българско знание, спрямо Москва, столицата на Русия, Ню Йорк, международна столица, Вашингтон на САЩ и останалите столици, Пекин, Китай. Защо го казвам? Мога ви кажа, че това е... съм собственик на Group Down Organization Union и виждате как съм облечен. Това е нормално за Ню Йорк. Това е парк, кучка, градина. Ако ме виждате, че съм куче. Куче съм, да, българско. Виждате, ако ме бъркате в политиката, не е лесно за горе да гледате за първо и за второто. Така е, не е лесно с Международния червен кръст, Международния син кръст, пък за Зеления кръст, какво да ви кажа. Зеления кръст, сега ще ви кажа какво означава RDRD Network, че когато го правиш, съм научил да го правите по начин, по който да не ядосате буквално бизнеса, защото бих поканил дистанционно в YouTube абсолютно всички от Ню Йорк да ми припомнят какво е път на безопасност, как е там зимата, лятото, нали, зимата, лятото, есента и пролета, да не го обърквам, лятото, есента, зимата и пролета в Америка. Също каня дистанционно, вие печелите, пък и ние печелим, аз печеля, всички печелим, които са от медиите или по другия начин, по проект, по инициатива и така нататък, плюс Париж, Франция, Рим, Италия, Белград, Сърбия, задължително, Турция, Анкара, Истанбул. Не е случайно за моста, не е лесно, 100% уважение. Няма ви взема моста, I hope to understand Bulgarian language, но за 50%, нали знаете как е за рибата, или 75-25%, 100% се шегувам. Така. Това е майтап, не ме интересува. Също за Македония, за Скопие, Румъния, Букурещ, Албания, Тирана. Мисля, че долу-горе това е Балканския полуостров. Мога да кажа също за Молдова, Украина, Киев, какво ви кажа, Чехия, Словакия, Словения, Полша, да изреждам всички столици, Португалия, Испания, Лондон, Шотландия, Исландия, Финландия, Дания, Люксембург, Белгия, Холандия, Литва, Естония, нещо пропуснал съм, Норвегия, съм пропуснал нещо, съжалявам, понякога се бъркам, толкова много държави, Пекин, Китай, Дубай, арабските емирства. И само секунда, че имам проблеми от шилометра, постоянно ми поврежда техниката. Токио, Джапанис, Иран, Йордания, Израел, Палестина, Кувейт. Ако съм забрал нещо, много се извинявам. ЮАР, задължително Австралия, Бразилия, Чили, Куба, Перу, Мексико, Канада, САЩ. Ако съм пропуснал нещо, Африка, искам да изреждам цял свят. Ню Йорк, общо. Международният червен кръст, видяхте моята медия, моята организация от един човек. На какво съм способен. Синия кръст също, както и Международният червен кръст. Не е лесно. Също и за Жълтия кръст, аз ще ви кажа за Жълтия международен кръст, какво е това. Не любиште море? Пяска задължително. Обаче покрай парка, сега ще ви обясня какво означава Нашенски парк, обаче да смислите, че сте в чужбина обаче. Примерно се разхождам в дъжда. Никата е кално, отивам тревата с пазя маратонките, защото става бяло. В чужбина е много такива паркове. Така че ако, какво да ви кажа? Много готово. Чакъл, пясък, прах, почва, всичко. Идеално. Така, де-факто вечерно време е така. Дъждовното време е така. Сега,
Има един проблем, в България не се е променило това нещо. По-далеч, само секунда. Така, относно за дървото, за круща, за плодовете или камоли за зеленчуците, не лесно за голфа. Не е лесно, сега сложно го правя, не мога да разбера какво направих тук, що. Не е нещо лошо, мога да ви кажа нещо, има един психически проблем в при бивши военни, бивши полицаи, от вътрешно министерство и хора, които толкова ниско са паднали, но това е хора, които не са били в тези структури, където ги използват общо и съм забелязал следното нещо, че те не са виновни, просто трябва да знаят, че когато не може да се паднеш в картинката, в общото, както аз съм в общото и си мълча, по разни причини, мога да ви кажа, че в България съм станал свидетел на поръчкови медии, които стрелят бизнеса и мен ме обстрелваха с... Обичам много един бивш премиер. Пуснах ви да контролирам звуковото оръдие, бих казал да, относно вашия министър си вкарахте автогол, относно транспорта, съобщенията и информационните технологии, че ви всъщност убихте себе си, много се извинявам, плюс опозиционер, знаете що? Той мене ме убихте и мене ме поръчахте, има. И свинявам се, от 2008 година, аз има една разлика от двата министра, от СЕСЕ-БСП. СЕСЕ-БСП, двата министра има разлика обаче. Малко ли удобно, ако съм дразнищ и от НДСВ, не знам вече. Това да ви кажа, последния министър, не знам как е било. Така е. Съм един християнин от Израел обаче. Сложно е да ви го обяснява това нещо. Аз съм малко старичък, от първи курс му знаят във Варна. Аз за казачок. Но като чуя някаква музика, ако чувате, ама чувате някаква музика някъде общо, просто и аз мога да вляза в аматьорско професионализъм относно човек, който не го е играл това нещо. Обаче, когато влезеш в ритъма, но не е така, нали сега, трябва да се научите да не смесвате танците, защото като ги смесите така, то и аз мога така да направя, така. Долу за музикалната индустрия и за филмовата индустрия, още чакам един филм, не е под прикритие във всички централни български офиси. Тези дни станаха, чакам ви какво ще измисля различно от Нью Йорк. Аз това няма да занимавам с това нещо, защото сте ми конкуренти във филмовата индустрия музикалната и затова няма да занимавам с това. Аз само слушам и съм ценител. Това е. И съм конкурент между другото във филмовата индустрия, обаче замразен. Аз съм в хладилник. Моят хладилник е камера плюс хладилник. Първото и второто е така, няма да го правя това нещо. Сега за какво го направих това нещо? Когато съм се държал като овчар, като овца, като невъзпитан човек и съм крещял или нещо съм забрал забележки, всички шефови, аз не знам за шумометърните звукови оръдия, толкова много пазят, обичат шефовите си от пътна безопасност, от New York, от VIA Foundation, че направо бих казал, ви кого ще поръчвате, бе? Ще взема една програма, ще взема телефона, ще насоча във всеки офис това нещо. Еми, ако бях аз вътрешен министър, ако някой продължава по този начин, взимам една патрулка, акта за вас, за мен е също толкова автоматично да ми платят. Ако е 1000 лева, 1000 лева чисто при мен тече, така че има закачайте. Не е за това нещо, то е уловка това нещо, психика. Така, при вътрешния министър много обичам като махнат трите нули по 1 милион за всяко нещо. Ако го направя това нещо, има логика. За 100 лева с 3 нули колко станаха? За 1 милион лева глоба за шумометъра да продължават. Но колкото повече продължават и като стане някакъв проблем общо в България, стават 10 милиона лева. Накрая 100 милиона и накрая по 1 милиард си плащат.
Но знаете, че всичко е политика, не е лесно. Пак аз съм генерал-майор. Защо ма гледате като хитър Петър? Първо искам да ви кажа, че това беше причината да се държа по този начин, защото е много изнервящо да не ти чупят зъби. Моите. Обаче аз имам адвокат от Ню Йорк, общо, или ще представлява мене. Няма позволя абсолютно никой да ме използва, защото няма да убия абсолютно никой за убийство да лежи в затвора. Задължително. Това е смешно. Лапшка история. Не се впечатляйте от мене, защото аз съм нюркчанин. Свикнал съм общо. Това е прямо в парка да ти е нормално. Сега, ако примерно имаше тук, четат книги в Принцесно, ако има там, които играят бейсбол, тренират в Принцесно, дори карате, ми, примерно, тук в България, до сега, не съм го виждал, аз съм станал свидетел и мен бях на прицел от полицията и всички си имаха по едни, ако има някакъв проблем. Но там се прави само когато се набере статистика. Нека да не го правим това нещо, нека да ме наричат, че имам психическо заболяване спрямо мъжете и жените и от двете страни. И така, мен това не ме интересува. Това, което бих казал, винаги съм си местил часовника с точката отгоре, обаче винаги гледам надолу. Сега ще обясня, що го правя това нещо. Правя го, че всичко се връща за една заплата от жълтистите от 1 до 9 стотинки, за 10 стотинки до раста вече е левчето, 2 лева са ми един. Банкнотите 5, 10, 20, 50, 100. Така е с банкнот, в чужата валута е също. Тох ниско ли панахте за 10 стотинки, 20 стотинки, 50 стотинки? Това нещо, което ако произвеждат монети сребро, тогава да, ама мах се научи да правите разлика исторически. Това, ако ви пречвам един досаждащ принцип от зубър, който бихте му щупили зъбите, то с картихте не е лесно, но за банкноти не е лесно. Сега, ако го казвам това нещо, имам един проект от миналото, от Видин до Силистра през цяла Дунава. Проектът е мой, защото аз съм го финансирал в миналото време и от мен зависи това нещо. Проектът е тунел, който да свързва, той е финансиран, има пари, от мен е зависи това нещо. От Видин до Силистра, по средата, с опция за ползване за Румъния. Аз съм осигурил пари, плюс области всички. Знам, че от мен е зависи това нещо, е правилно. Плюс мостовите и третия мост, допълнително още един мост да построя от мен, четвърти мост. Лично. Но ще ви кажа едно нещо. Никога не сте се научили, че това са законни пари, не е нещо лошо. И ако се смесят проекти, бих казал, малко неудобно, обаче ще съдя държавата за това нещо и има и страх изобщо. И защо ме интересува? Мога ги осъдя за същата сума. Аз съм много опасен. Така. Другото нещо, което мога ви кажа, не е нещо лошо. Другото нещо, което мога казва в Панчерел, също имам относно Хикса, долу под земето, относно рибите също. Финансирал съм Панчерел, езерото от мен е заисто нещо. Така на Хикс, надолу, с ескалатор. Сам го финансирал това нещо. Просто бих казал, относно шумометъра, звукометъра, енергометър, магнитометър, като ги смесите, аз имам такава програма, ако го нацелят и нещо към човек, просто мога му избия очите всичко. Сега относно, не то, това е истината, това е отвратително. Това е истината. Значи той е министър на транспорта и съобщения, информационни технологии, много го мързи да оправи нещо общо, бе. Аз лично бях свидетел за последните 5 години как хората се приказаха недоношта и така. Знаете ли защо? Куко, ма не от мене. Аз просто се опитах да държа нормално, защото и аз имах този проблем. Почнах да се оплетвам езика, приказвам едно, после друго, като развален езика ми е разцепен няколко пъти. Знаете ли как е станало това? Еми, къвто ви е бил проблема и на вас, които са ми били бивши или които съм бил някъде, да знаете, че аз съм го имал този проблем, обаче съм запазил, вие не успяхте, начина, здравето на първо място, това е. И съм ме подкрепил, обаче, какво да ви кажа, затова беше протест, затова го оцених.
че това беше най-доброто и аз в подкрепен като един, в подкрепен винаги, че държавата уби и децата, и родителите, и мене. И аз примерно ще го кажа последния начин. Ако мислите, ще печелите нещо от това, ако сте по-млади, гледайте да не печелите нищо, но човек, който е малко по-различен, знаете едно, научил съм по начин, че живота е по-важно и щастието на ваше семейство. Но относно глупости, относно медии и правосъдието, там не бих ми го казал това нещо, но в правосъдието е следното нещо. Първо социално министерство, сега ще ви кажа моя случай, пускам нещо нормално, съвсем нормално общо, в социално и по-но... Той е луд, бе. И е луд. И така стана неудобно, че моят проблем беше битов скандал. Не съм умрял за това нещо, защото са едни измислени хора, които колкото и да ма целят принципно от частния сектор, кажат ние сме военни, ние сме полицаи или от казарма или професионален войник, или нищо общо, бих казал, абе ти си най-големият смешник, който и да си, и бих казал следното нещо, всичко общо, прочел съм ги всички и продавам, всички ще продам и семейство ще продам също и сте затворници. Нямам сърце за никой. Аз съм свидетелен. Ще продам и семейството си за този канал от Нью-Йорк. И родините ще си продам. Моя адвокат са вътрешните министри. Няма брат за този радио. Срока е стекал. Аз съм от фамилията от това нещо. Срока е стекал. Всеки се спасява по-отделно. Избийте се помежду си. Ако сте бивши войни, може да си изкрати калашници, полицаи, късо автомат, пистолети, каквото кажете. Можете даже да вземете един мегафон и да го въртите това нещо. Смешно ли не? Сега изглеждам като идиот. Вижте сега. В чужбина също бях целен със звукови оръдия от Македония и от България. Казвам го, аз съм един от свидетелите, мисля, че от Сърбия беше и от Албания. Аз съм един от път свидетелите от това. Знаете ли, що е станало? Ами имаше някакъв луд, който така се прекараше отгоре, ако са го целили него, той бая магнити бяха сложили противопоказно, нали? Но ще ви кажа, че аз съм свидетел от автобуса от Добрич, Варна, от София, от Северна България, където нацеляха целият двигател на една фирма от Северна България. Това е нормално. Отделно съм свидетеля. Не е нормално, също щахме да умрем. Половината свети щахме да пукнем от сърце. От инфаркт с бърза помощ. Това е истината. Аз съм един от свидетелите. Така, не ме интересува. Аз съм един от свидетелите от Добрич, Варна, София, Търново. Аз съм свидетелите от 2018-2019 годината автобус. Знаете, в Северна... бившата групировка Мултигруп. Казвам ви го директно. Аз съм свидетел на стария автобус. Казвам го директно. Северна България, Добрич, Варна, Търговище, Шумен, Търново, Досов, там, всичките, така, лош, всичките. Всичките бяхме измрели от двигателя. Отделно аз съм свидетеля от София, до Белград, до Виена. Знаете ли как е станало? Айфона ми го прецаках ти по този начин, като ви се прецака, ма той не е смешно, бе. Значи ще продам всеки, бе. Ще ви взема портмонето, ще ви взема парите, ще ви взема и кучето, гащите, с полицаи ще ви взема всичко. Направо ще стане всичко държавна собственост. Това е. Сега знаете какво означава държавна сигурност? Аз съм беби на държавна сигурност. Обаче то се обяснявам като студент ли? Държавна агенция за национална сигурност, пътна безопасност, генерал, майор, командир, координатор. Знаете що го казах това нещо? Помислете колко е смешно да отида при един, да е много кажа, дай сега дина писеля. Викам с тези писеля, какво да взема бе човек? Хапчета. Я дай още 100 лева. Нямам повече. Битото и за един месец бе човек. Смешно ли? Бих казал, вземи с тия пари, защото моите трябва да останеш без работа. Това бих казал. Не е за мене. Аз имам какво да ям. Имам къде живея. Имам си организация. Щастлив съм. Това е. Това е какво... Даже и фуфля. Какво ви кажа? Това е цялата истина. Що ви го обяснявам? Ай за тая карта се съдържа като... Аз съм млад, млад съм, обаче ако ме видите по-отблизо, какво да ви кажа? За тази карта...
малко неудобно. Автобуса също. Аз примерно, като извинтят, примерно сега ще ви кажа едно нещо. То не е смешно, като ви пробият двигателя, ама нищо му няма. Просто до същата тръба, всякакви звуци. Значи, каквото ловило, може да се премиш, помислиш, че майка ти, баща ти, чичо ти, брат ти, леля ти, сестра ти, приятелката, приятеля, познатия, всичко. Обаче, знаете ли как се видоизменя? Това е все едно, че един сушоар да ти мини през устата, да се мини през двигателя, да върти едно и също. И Антонио го влачат, главата му, призрака му взеха. Вижте колко е смешно. Затова ме подкрепям за това нещо. Изобщо не съм нов. Просто в Ню Йорк, ако ядете орли, я ги сменете с ярибици, с пътпадъци, с ястребите, с соколите, ще ви по-лесно. Относно гълъбите, сега знаете, не е лесно, с върбчета също. Сега, относно някои, а сега има някои хора, дете нямат чест и достоинство. Можете ли всички до 5 години и преди, от 2006 година да правите едно нещо и да млъкнете за разлика? Сега никак, как се събираме по принцип? Едните, които са се оправили проблема, другите, които сега започваме едно и също. Ами аз опита го имам от град Добрич, с кулата, горе телевизионата, просто папагала ми умря. Как ли? Еми като почне да писука като от качалка, то това не е само от блока. Това е от телевизионната кула от Добрич. Отделно съм станал там на Витуша, също. Отделно и в блок съм станал свидетел, обаче какво ще кажат? Ние сме военни. Викам от военен кой? От кой сектор си? Или полицай? Ми ти си полицай, не е от четвърто. Това е, в Стрелбище няма хора, които са от четвърто. Това е, това е истината. Не, не искам да знам нищо. Аз съм чел много. Това е обща информация. Сектор сигурност е това и нещо. Така е, във военто е също. Да не е някой да не ма хареса от бизнеса, да съм мисля са прави на военен и да пие вода и не ми пука да пукнат всичките. Алкохолик, луд. Еми, какво да ви кажа? Не е лесно, че вече не вярвам на кмета, че ме излага обаче. Така е. По времето на предния кмет нямаш такова нещо. По времето на по-предния кмет пак нямаш такова нещо. Знаете ли що? Би той е в Добрич, нямаш такова нещо. Това е. Значи като си избирате по ония заешки начин, бих казал, ще осъдя кмета на Лозенец лично с удоволствие, безплатно, без политика, право за нарушение на човешки права, Стрелбище с удоволствие и Столична община безплатна и така. Това е. Ма то е защото ва мързи. Това е. Но това, че ви е неудобно и докато умирате бавно и ви смешно, те за родителите какво да кажат, тинейджерска лудница относно масови убийци, убиха себе си. Колко е смешно, нали? Къде ви се пукне топчето в мозъка, не е лесно. Моето топче 2008, като не бях хапнал правилно последните 3 дена, не е лесно да говоря по-изнервощо неврологично и затова е твърде личност Министерство от 2008, сам обаче. Но не да кажа, сега ще убият военни. Военна полиция. Полиция, ви каза, ви кои бяхте. А ако случайно офисите има бивши военни и бивши ченгета, не е проблем, аз съм ги поръчал всички. Това е. Целият бизнес съм ги поръчал, че гонят хората. А пък ако се правят на ощипани и ползват някакъв начин, аз ва продадах тук що. Целият бизнес съм продал, плюс държавата продавах безплатно. Това е за първото и второто. Да ви е готино, няма приятелството и нещо. Просто убихте всички, това е. Но за статистиката, колко трябва да робувам принцип, аз и много хора, за над 80-90 години да имаме възраст принципно в България, защото 70 години, 60-75 години малко падна това нещо, нали? Ами ако вас вам мързи принципно, аз искам да живея принципно 85-95 години. Това е. Ами аз давам информация на Ню Йорк, о, не, това е моето мнение от моята организация, от Космос. Това е. Но мога ви кажа следното, аз съм седма космическа сила и се съобразявам с Америка, номер едно, Русия, номер две, Китай, номер три, Япония, номер четири, пет, Европейския съюз, шест, арабските,
арабския полуостров, общо. Аз съм седма българска космическа сила и съм го направил по правилния начин и не мисля, че някой, който има... Аз съм си ги направил тези, които са служители, софтбот. Това са роботи, служители роботи. Аз се бъркам, тук малко бъркам на софтуера, хардуера ми не е лесно с чиповете. Служители, роботи, софтуерни програми имам, аз съм ги назначил отдавна, просто то е поетапно психологически, аз много обичам IT сектора в България, поради разни причини да свикват. Седма космическа сила съм. Частно. Обаче въпрос, кога ще помогнеш по ония начин, правилно да го предложиш официално, бих казал, ами те много гости са били в някои медии, малко неудобно, че не съм толкова сглупав, пак и в чужбина е по този начин, навсякъде едно и също. И отделно представлявам себе си, относно когато реша тогава. Винаги може да се промени бюджета. Винаги. Навсякъде очаквайте ме там, където не може очаквате само с положителното. Това ми е поведението и държанието, и защо, за така се обяснявам, убиец, 10 милиона ми дължиш, 20 милиона, и ми то с карта от... Да не казвам каква сума, то останах. Какво ви кажа? Аз съм... Сега ще ви кажа едно нещо. Ако се ядосам още малко, една-две години ще имам 1 милиард, точка 250 милиона долара на сметка чисто. Обаче като махна и данъци, всичко и трябва да правя дарение. Знаете ли за това? Аз съм нюрчанска древна професия. Мъж по два начина, по третия начин, по мъжки, по мъжки. Аз сега разбрахте какъв съм. Нью-Йорк, ари по мъжки, по мъжки, по като жена, нюрчанска древна професия, като жена, като жена. Е, това се нарича бизнес от Нью-Йорк, ама не съм толкова здребнав. Може ли толкова ниска да паните за 2,5 милиарда лева? Спрямо един. Без данъци от Нью-Йорк. Те без това насякъде ще си вземат. Нали, по-малко ще бъде. Около 506 милиона минус. Така. И какво ще кажете? Съм го направил нарочно. Ми давай, какво ви кажа? Трябва да финансирам с нещо космическа совалка. Това е. Това е нещо, което бях убит за последните 5 години и 2008 година. Знаете ли кои са виновните 2008 година? Де давате много акъл на семейства. Е, това е. Де давате много акъл. И то, аз колко мозъка ще стана. Аз съм лъв, не съм аз животно с 4 мозъка, аз съм лъв с въображаеми мозъци. Е, това е. Като клон съм станал. Знаете ли що? Така е, не е лесно. И моля ви се, не въртете интриги с чуженци, които ва търпят, защото си предават и важности, бих казал, аз не съм отака на обществото спрямо климатика ми и японска, че леко шуми, обаче не е проблем от мене. Аз те ползвам климатика, защото това нещо минава през перката ми и през електрониката ми. Ай това. Отделно ще съдя министерство за съобщенията за 1 милион долара за климатика. Баста, баста! Означава чао чао. Съжалявам, 1 милион долара ги изработих по японски. Така е, коничуа. Така е, 1 милион е много скъп за климатик, звяр. Така, отделно мога ви кажа, абсорбатора 1 милион лева. Не е лесно, има още едно да не е електрон там, като си направили случайно офиса, да почте да са целите, така на импулс. Не се преснявайте, просто ще бъдете в затвора, ако някой умре, и нещо спокойно. Тя вътрешно министерство, не се преснявайте. Ме ми разрешено да убия човек просто с нож. Не разбрат. И като бъдете полица, що го уби, ми... Прав си бе човек. Що не ни писа? Ми... Защото се напи и пак се предава важности и пак ще прави проблем. Е, с такива хора съм луд. Не чувам нищо. А, е това. И ще умрете от яд. А, е това. Кво ви кажа? Канадско листо. Това е, що го обяснявам така ли? Това е психология това нещо. На вас го обяснява един учител, по този начин ви за клон ще го мислите. Един професор, един доцент, един асистент, един учител. Приятелство няма и отношение, има професионализъм. Приятелство е като пишеш много иски и говориш нормално и като момента е дошъл да скажеш някой майтап, вид, смях, нещо да е весело тогава, обаче не е вечно. Аз така се правя просто защото ми по-лесно и така. Ще се опитам долу-горе психически да се наваксам, да се правя разликата.
не искам да поръчам медиите, просто искам да кажа следното нещо, че не точно медиите, аз примерно станах свидетел как Нова телевизия просто се срещнаха с тяхния Господ от космоса, той ни дава работа, бих казал, не се пресняйте вътре, и аз съм сложил по нещо. На всички. Плащам с нещо, което е нормално. Знаете как е станало това нещо? Проекти им са толкова уникални, че като ги... Много обичам Черно море и басейн. Ай това, като ги направят така, за всеки ма и се пресняйте. Обаче съм направил едни ясни и точни. Това е като, нали, да внимавам какво приказвам. Първи план, първа финансова инжекция от мене, втора финансова инжекция от мене е ясно и точно. Политика ли? Правилно. Военна политика? Точно. Полицейска политика? Точно. Сега надалеч. Политика ли? Лично моя сектор. Бизнес политика ли? Внимавам. Служителска политика? Много съм опасен. Гърба ми ли? Организацията? Какво да ви кажа? Ще ви подготвил съм две реални допълнително, това е бонуса. Но ако го разсягате, това е нормално. Защо ли? Ми винаги моето... От моята баница е така. Защо е общо ли? Сега ще ви кажа общо обаче. Как като една държава има... Пример. 150 милиарда долара брутен вътрешен продукт, е изнъж да има 200 и да задържи на 350. Аз съм го направил България от 120 да стане на 270 милиарда долара. Често. За постоянно. Как ли? С първа и втора инжекция, но сега ще ви обясня за COVID-19. Аз бях на COVID-13, като създавах организацията. Е нещо, което съм тръгнал мамалча, защото бях мъничък. Ще ви кажа едно нещо. COVID-19, това е 19 години. Горе, две ваксини, 36. Аз съм на 36 години. Даже утре ще ходя, утре не в понеделника, ще ходя за втора ваксина за горе. Но тото по принцип е за горе. Аз ще ходя примерно да стане, не знам. 174. 144 по-точно. Като сложим и дни 18 плюс 18, колко станаха? 36. Е, 180 години много алчен. За една 20-левка. Така е. Сега, COVID-19, това е две ваксини по 19-36. Еми то вече тогава вече лекуване. Това е. Космоса е второто. Там е направено по начин, по който се подскаже, че общо замърсяване това нещо е мързело. Това е. Да, аз сега чупя това нещо. Примерно. Аз не правя букло. По никакъв начин. И 18 години, знаете ли какво означава личната карта? Е, това е. Аз ясно и точно го обяснявам, що е така. Това е. По принцип, има един проблем, че има едни хора от 90-те години, които много са тънкообидни и когато злоупотребят с тях, аз изобщо не ги защитавам по никакъв начин. Това са хора, които са расали в икономиката в България, служители, началници, менеджери, заместници, техници, технолози, специалисти. 90-те години после са влезли в други сектори. Са хора, които и други хора по някакъв начин, втория фланг 90-те години са хора, които са много обидни. Много. И като ги хване една шизофрения, аз да не говоря за себе си. И като ми кажа, че съм убил себе си, Алекс, как си? Май неудобно, а? Аз съм с силикон. Много хубав джулан слагам в мозъка си. Джулан, свинско, пилешко, телешко, кайма, шпексалам, кремвирш, всичко. После ще ви дам един съвет за джулана. Моя рецепт, аз съм кулинар, принцип. Не ли имам виртуален ресторант и хотел? Не е лесно. Само виртуално, не е реално. Обясних ви кое е реално и кое не е реално. Буквално. А другото е реално, виртуално. Не е буквално. Така, това е буквално. Сега не искам да ме обиждате мен още един
Така, знаеш защо го обяснява така? Защото е специалист. Сега примерно ще изчакам има нещо. Така се е случило, аз съм спокоен, аз съм най-спокойният журналист. Чуваш ли ме, Алекс? Идеално. Спокоен журналист, аз съм и мъж, и жена, и собственик на медиа, много длъжност. Какво ви кажа? Не е лесно. Ще ви кажа още едно нещо, докато ни забравя, тъй като си губя малко и мисълта в мозъка си. Преди яденето, това не е най-важното. Относно това, което обяснявах за поколението, ми бяха много злоупотребени с поколенията и ще дам българите общо, без интриги, кой бил виновен, така, защото това са глупости. Така, всички сме българи в София, във всеки град, просто държането е, че моля повече експерти, специалисти ясно и точно да преказват, както и аз на моменти ставам много опасен, с ясно и точно, пак нормално, да го правите по-често. По този начин ще стане една верижна реакция, да се задоволят мозъчните желания на всички, но да го правите по начин, по който да бъде безопасно общо на всички. Това е истината. Така съм го направил, защото това е баланс. Ако ми кажете принципно на въпрос, Алекс, задай ми въпрос. Ако имало по-малки ли, по-големи, няма значение. Сега, примерно мога ви кажа, че в чужбина как ма търпят военните бившите. Как ма търпят, примерно, бившите от полицията, общо. Как ма търпят тези, които са от казармите. Бих казал шурбаджинащината на чалмата и на цигане, като на циганския. Де върти интриги според вътрешното министерство, що си покажа тъс. Сега, това е 18 точки за тия, които от 90-те години и за оная отпред, които да го вкарам, и отпред, и отзад, и да го свържа с алка и с устата обаче. А пък за мъжа, един кремвирш, само кремвирш е в устата, затова му казах така. Кремвирш и моркови е тъс. За мъжа и за жената, отпред и отзад, и за мъжа и за жената е в устата им, в ушите им, в нозрите им, на всяка и като има дупка. Това е. Следовал си го казвам това нещо. Не мога да съдите за това нещо. Аз хапвам кремвирши, слагам ги в устата, възпитано, цепвам ги с кашкавал, всичко. Това е нормално. Знаете, що съм го казал това нещо? Не дейте се насочвате по бизнес, защото спечеля още повече пари и толкова пари ще спечеля, ще стана мултимилиардер на ваш гръб и после ще стане много неудобно. Така мога издрусам всичките с един камион с долар и евро, че ако почнам да друсам и държавата с парите, къде да ги да отида? И бих казал, добре бе, 10% за мене, още, зато ли ма чакате? Ще ги изхарчите парите. Няма как да стане номера. Това е. Сега ще ви кажа едно нещо. Относно някой, който да се държи неправилно за гърлото, много внимайте с гърлото, защото живеете по-малко. Казвам го здравословно, защото един специалист на под 7-ми клас, над 7-ми клас, над 12-13-ти клас, и по-възрастни, аз ще ви кажа, но нещо, пийте повече хапчета обаче. Това е, когато ти мерен гласа на средно ниво тембъра, един специалист в музикалната индустрия, тук специалиста, мога го обясни с ясно и точно и сериозно обяснение на по-малките. Аз ви го обяснявам по начин, по който имам някакво знание, но професионалиста е човек, който има ясно и точно специализирано образование и българско знание, а моето обяснение е защото това е моето здраве и живот. И когато ми кажете някакъв мошенник, ви казвам, аз имам образование за психолог, бе, и за педагог. Обаче трябва да завърша едно нещо, което ми трябва 2 години, ще ми плаща за това нещо. Мога да стане общо практикуваш доктор. За 2 години, веднага с моето знание, допълнително. И ветеринарен доктор мога стана веднага, за 2 години. Знаете ли как става? Без моето знание в миналото,
моят ветеринарен доктор, обаче не от тези, които... Аз съм от тези, които са с животинките, принципно. Благодаря друг път. Това е общо взето. Да знаете. Това е истината всъщност. Не е лесно по принцип. Това е. Но това има една разлика. Там е разлика и там е създание в знанието. Това казах, че съм седма космическа сила. Това е. Кога съм казал нещо за финансови средства, принципно знам, че как цените всеки лев. Как се дразните психологически. Аз съм психолог, принципно, защото така как са ми помогнали някои хора, които имат възрастово здраво мислене, човешко, аз не съм манипулатор, като приятел българин общо, но не съм обща древна професия, го обяснявам по начин, по който не трябва да бързате да израствате, защото аз съм от тези, които мразите най-много и не обиждате най-много, но когато видите нещо малко по-късно ви стане неудобно и доста хора плачат как се заминават качествени българи, много. Но ще ви кажа едно нещо. Моята медия, не използвайте политици, защото накрая политиците като се заминат, кой ще дойде на тяхно място обаче? А на вашите шефови, че ва търпят? Ами бих ви казал следното нещо. Шефовите ги търпите заради финансови средства. Това е. Парите ми са в Нюрчанска банка. Това е. Там е общо съм го пръснал. Дали има някаква разлика, това е като работи. Дали ще има някаква друга разлика, ви нямате нищо общо с чужди пари. Ние роднини, аз роднини би ги убил безплатно. Всички. За наглост. За левчето. За бомбончето. За обаждането. Някои. Но така ги наричам и нероднините роднини по този начин. Но аз не ви го казвам по този начин. Сега виж как ме обърквам. Си мислите, че ме правя на луди. Ами това са глупости. Казвам го, че аз съм израснал в 90-те години и така е в 90-те години. За левчето е така. Не е лесно. Израснал съм, защото казал съм, от малък съм имал доларова сметка само от ученик. 98 година. Всичко съм давал и имах нещо, което е ценно. Отделно изгубях два автомобила. Това е. Примерно два пъти бях за една работа, обаче веднага си възвърнах парите и при второто и третото и четвърто заминаване в чужбина. Всичко съм си избил в съзнание. Относно, че знанието е заплата, е бонус. Но страха ви от радиото от менята, съжалявам, аз не обичам да ма клепат и да ма цапат толкова. Не е лесно. Така, има ли нещо, което не съм казал в миналото от вчера, тъй като това ми е обяснение, което за моето поведение и държане, защото не е лесно. И аз ям сега за рецептата. Обичам джулан. Подготвен по два начина. Сварен на шиш. Печен на шиш сварен. Само печен. Леко олио или само суп. С зеленчуци. Отделно и пържен. Сварен. Печен. Всякакви разновидности джулан. Защо ли? Препоръчвам ви това нещо, когато ви боли главата, шилометър и сте изнервени да го хапате това нещо и много обичате спагети, български спагети, защото сте обичате пица и спагети и макарони с сирене, принципно с кашкавал. Захарта не е препоръчителна. Това е нещо, което е свързано за вашия мозък, за спокойствие. Аз това много го обичам, принципно. Примерно мога ви кажа, че аз 5 дена ще бъда с закуска само с спагети. Мога ви кажа, че гледам да не е много мазно. Защото е малко